Днес собственикът на аптеки и партиен лидер Веселин Марешки внесе 12 012 подписа. Зрители сигнализираха, че ги канали да се подпишат в аптеките му, докато си купуват лекарства. Давали им и анкетни карти, искали им и телефони. Проверихме вярно ли е. А имате ли от тия заявления, тия анкети за партията на Марешки, които се раздават в аптеките ви? Не, те се попълват тук. Правени са анкети, за да видим дали имаме подкрепа в обществото. Събирани са данни само на хора, които искат да станат членове. И то не данни там, а са събирани телефони, за да имаме връзка с тях. Оказа се, че законът не забранява подобни методи. Законът не е регламентирал как една политическа партия да събира своята подписка. Необходимо е списъкът да съдържа не по-малко от 7000 избиратели. Всеки един български гражданин има суверенното право да прецени дали да се включи и да подпише една такава подписка или да откаже своето участие. И докато кандидатите за следващия парламент се подготвят за избори, 2 депутатки от предишното Народно събрание се регистрираха на трудовата борса.